Имало едно време. Така започват чудните стари народни приказки. Искам да ви разкажа приказката за моето село. Приказката за Посавина. Селото е разположено на 10 км западно от град Попово, на висок хълм и е встрани от главните пътища. Заобиколено е от плодородни поля, тучни ливади и многобройни гори. Представлява едно тихо и спокойно място, където сякаш времето е спряло. Живот по нашите земи имало от най-древни праисторически времена. На много места могат да се видят могили от праисторическо, тракийско и римско време, най-вече в местностите Древенник и Трепезник. Особен интерес представлява римското коваческо кале на около 3 км северно от селото. То датира около 1 век преди новата ера и било разрушено около 6 век от новата ера. Описано за пръв път от Карел Шкорпил през 19 век, когато стояли цели кули и стени, по-късно разрушени за направата на път. От 1990 година се извършват археологически разкопки в района. Крепостта била важна междинна станция на пътя между древния Марцианополис и Никополис ад Иструм. Тук все още работи римския водопровод, снабдявал крепостта преди повече от 13 века. През средните векове в равнината близо до крепостта, според легендата, съществувало богато и голямо село Тиджаре. През него минавал главния път от Търново за Шумен и жителите му били честър жертва на набезите на Балшибозов, Кърджали и Даалии. Пръв дядо Коста, богат жител на селото, преместил кошарите си на високия хълм, последвали го роднините и близките и така се създало днешното село, първоначално наречено Костовата бина, преименувано по-късно постепенно на Посабина. През 16-17 век селото се преместило вероятно поради чума в местността Белица и днес тези места носят имената Геор Махале и Тюрк Махале. Все още работи старата чешма. Нашите деди били неуки и неграмотни, но много трудолюбиви. Те строили чешми, които са вечни паметници на станалите събития и са свързани с различни предания и легенди, в основата на които са истински истории. Такива са легендите за хубавата мома Станка, открадната и върната от страшния Дили Осман, историята на баба Рада и други. Легендарната местност Маруха, където по ценките на тези столетни дъбове бродил с четата си страшния хайдут Калчо. Тук била и Коджа Ивановата воденица. Древната чешма в Маруха разрушена от иманяри. Според преданието, тук някъде хайдут Калчо скрил златото си. По време на руско-турската освободителна война на 28 ноември 1877 г. в района на село Посабина станало едно от най-ожесточените сражения в нашия край, в което загинали повече от 40 руски войници. В гробището на селото има уникален железен руски паметник, донесен и сглобен след войната от Одеса, и мраморен паметник в местността Куроусу. Църквата в селото е построена през 1886 година и носи името Свети Иван Рилски. Двора и са паметниците на загинали през Първата световна война. Кметството и читалището в Посавина.
Селото много пострадало след големите земетресения през 1986 и 1988 година, когато много хора се изселили. Сега в него живеят около 200 души. Има сплотена ловна дружинка, все още има потомци на старите майстори. В източната част са построени нови къщи, възражда се читалището и библиотеката. Това е едно чудно, спокойно и тихо място с древна история и красива природа. Завършва своя кратък разказ с обращение към връстниците си. Намираме се на дядовата Радева чешма. Тя би трябвало да се казва чешмата на баба Рада. За да се спаси от потурчване, а семейството си от заколение, невеста Рада напуснала невръстните си деца и мъжа си и тайно от всички станала послушница в Котел. При завръщането и след повече от 20 години спестените пари тя построила ето тази чешма. Скъпи мои връстници, ако всеки от нас прояви поне малък интерес към своето родно място и го направи достояние за всички, тогава скромният и велик подвиг на хиляди българи като баба Рада никога няма да бъде забравен. Това ще ни помогне завинаги да съхраним българско.